И другата организация на тютюна с производителите и с тази да се изкачва, че ме са следва за да се стане един, да се даде. А ние ми сега ще правим да го от 77 милиона, 2 месеца предварително от пропарите, да чуем какво мисли. Уважаеми господин премьер, уважаеми господин вице-премьер, уважаеми господа министри, уважаеми медии, ние тук сме в лицето на Национална конфедерация на тютюнопроизводителите, която представлява всички сортови групи, които се произвеждат в България и от всички региони. Това са Шумен, Силистра, Разград, Кърджали, Смолян, Хасково област и Гоце Делчев. Можем смело да кажем, че ние сме най-съсловната организация, която имаме около 7500 души членове. И сме тук отново, господин премьер, за да изразим нашата благодарност към вас, към правителството. Към правителството и по-скоро и в лицето на министър Танева, тъй като първо ние успяхме да извоюваме едни средства благодарение на вас, от 3 милиона и 200 хиляди, това бяха средства, които хората ги очакваха 10 години. Ощетени бяха, значи това бяха над 1200 човека от всички региони в страната, както и 2 месеца по-рано тази година за първи път получаваме референтните средства, което е един огромен плюс за нас, тъй като ви всички знаят, че сега започва нашата кампания за производството на тютюн. И другото, което бихме искали да питаме, тъй като тогава ние с вас си говорихме, вие ни обещахте, че докато вие сте премьер, пари за тютюнопроизводителите ще има. Това са нашите три въпроса, които е по-скоро нашата благодарност и единствен въпрос. Какво следва от тук нататък в развитието на тютюнопроизводството в България? По-скоро, може би, въпросът е към министър Танева. Това е нашето питане. Да, си говорите после. Както виждаш, моля ангажимент към вас. Това, което се малко казва, се изпълнява в пълна гърба. Абсолютно да. Така че продължаваме диалог с всички да работим по развитие на сектора и да види хората бъдат спокойни и възбездени за своите тежки проблеми. Халил Халил съм от Силистренския край, представям сорт Бърлей, тютюнопроизводител съм и аз също бях ощетен от страна на Исперик БТ. Благодарение на вас и на екипа ви получихме средствата. Колега съм. Така. И вие сте надеждата. Живи и здрави, бро! Ние сме поставили България като страна първо да имаме възможност за преходния период, който в момента е само 2021 година, да ни позволят да продължим преходната помощ. Тя не касае само тютюн, тя са още толкова средства, касае кравите, позитивовце. Това сме го поставили като тема. То съм е вдигнала на практика аз като влязах в мандат. До момента сме събрали подкрепа на няколко страни, те, които прилагат помощта. И все още дори въпросът за включването в преходния регламент е по-добре.